Вълнувам се. В този филм участва дядо ми. Той по принцип не е актьор. Но благодарение на това, че с баба ми живеят в ето тази къща, участват в новият български филм. Накратко, филмът е за една жена, която решава да износи собственото си внуче и настава, меко казано, хаос. Човекът ето тук е моят дядо, а накрая може да видите и баба ми. Пасторе, предай се. Тук ще изгледахме филма. Наистина беше като някакъв Боливуд. Това мисля, че е много смешно. Има два декора във филмите, които съм правила аз. Рисувала съм преди време. Единият е стената пред къщата на баба ми и дядо ми, а другият е на друга къща, не е на баба ми и дядо ми. Но тези неща съм ги правила аз през 2019 и просто е невероятно, защото тогава не си мислих, че ще влязат във филм някой ден. Пишеше баба ми и дядо ми накрая в надписите. Беше много хубав момент. Виждам дядо ми в този филм и аз се гордея с него. Просто... И това завинаги ще остане в историята на българското кино. Имаш истински актьори в Да, този имаш филм. Геро, между другото, много ми хареса как си играеше ролята. Предполагам, защото е много добър актьор. Аз много съжалявам образа на Ники Зомборис. Това е доста гадна ситуация. Ники Зомборис. Ники, запетайка Зомбор. Да, Ники Зомборис е един и същи човек, но беше тъжно през цялото време за него. Не ходите да го гледате този филм, това е. Да ми кажете какво мислите за него. Хайде, бай! Бай!